скъпи приятели, днес съм с Митко от Бивол, Димитър Стоянов. Непрекъснато забравям второто име, за което се извинявам. Но добре, че не е първото, да, че много ризи имам да купувам напоследък. С него искам да си поговорим по един никак не шеговит и никак не маловажен въпрос. Именно това, което се случи с него, негов колега от Румъния и един адвокат, доколкото разбирам, да. Вчера вечерта, край Радомир. Това е... Да, приемаме на Радомир. Мисля, че Перник, нали така? Под шапката на Перник е това, да. С две думи, ще си говорим с Димитър Стоянов от сайта Бивол за GP Gate, за аферата с изтеклите документи, които разказват и показват какво? Показват, дават данни за една много сериозна корупция на много високо ниво. Говорим за злоупотреби с европейски средства, за аресто към кметове, за аресто е връщане на средства, да. От фирмите, които изграждат инфраструктурни обекти или пък правят по-софт проекти. Връщат аресто към възложителите, връщат аресто към Държавен фонд за земеделие или по други програми. Количеството информация, с което ние разполагаме, наистина огромно, колосално е. Все още се работи. Говорим за множество мегабайти информация. Тя свидетелства за двойно счетоводство в документите на фирми-посредници, фирми-консултанти по европейски проекти, фирми, които поне доскоро бяха базирани в офисите на GP Group на Черни връх 59А. GP Group, това не е ли една от тези няколко големи компании, корпорации или консорциуми от фирми, които са основните бенефициенти на обществени поръчки, свързани с, примерно, пътното строителство? GP, да, често е участник в консорциуми. Тя е един от фаворитите на властта при възлагането на обществени поръчки с европейски средства или пък с национални средства за изграждането на пътища, водни цикли, други инфраструктурни обекти. Фирма фаворит на властта е, да. Ти казваш, че става дума за много мегабайти, стотици, предполагам, вероятно терабайти информация, но въпреки това на този етап можем ли да говорим и имаш ли данни някакви за обвързаност, криминална, икономическа обвързаност между тези, нека го кажем така, бенефициенти на обществени поръчки и политическия елит в България? Конкретни данни ли трябва да изнесе? Не трябва. Каквото може да говориш? Естествено, че има податки, съмнения, доказателства в тази посока, но всичко въпрос на интерпретация. Аз си спомням, че съм чел едни данни, които публикувахте и в Бивол, за ни рушвети към кметове, например. Това е достатъчно показателно. Това показва много ясно начина, по който се работи. Да. Ние не за първи път публикуваме подобна информация. Искам да припомня, че преди няколко години, преди около 2 години, направихме разследване за големите злоупотреби в Държавен фонд за земеделие. И ДАНС влезе за 4 дни, за да прави проверка във фонда. Да. След като мандата се смени, бившият председател на Държавен фонд за земеделие стана министър на земеделието. Това е показателно. Ние имахме много-много конкретни доказателства за нередности, за недостатъци в проектите, които се финансират от Държавен фонд за земеделие. Сега имаме данни за двойно счетоводство. Имаме екселски таблици с подкупите, които са връщани от консултантите, очевидно свързани по един или друг начин с GP Group към кметове, към чиновници в Държавен фонд за земеделие или работещи по други програми. Това е много смущаващо. Или ако ми позволиш това сравнение, както на времето от филма Недосегаемите, например, го знаем това нещо, на времето ФБР агентите са стремяли, опитвали се да заловят не друг, а именно счетоводителя, човека с куфърчето около Алтапоне. Да. Горе-долу вие сте, притежавате, Бивол разполага с информацията от компютъра, да го кажем най-образно казано, да. За тези схеми, икономически порочни модели. На платформата BalkanLeaks попадна огромно количество информация, което свидетелства за много тежки корупционни схеми. Разбирам. За наистина корупция по високите етажи на властта, ще да не използвам чуждицата high-level корупция, да. Това много ясно показва на какво ниво сме.
тези документи свидетелстват, че няма усещане за корупция, а корупцията има много реални параметри. Реални измерения, да. Каквото и да говори премиера Борисов. Добре. Това, което помня и знам, тъй като следа включително и публикацията на сайта Биво, вие сте уведомили институциите. По принцип писахте във вторник вечерта, ако не греша. Да. Какво се случи от вторник вечерта до днес, до четвъртък вечерта и до петък на обяд по отношение на службите и тяхната евентуална реакция или липса на реакция по отношение на този сигнал за, както казваш, корупция на много високо ниво, политическо? За съжаление, в България каквито доказателства да имат медиите, те нямат никаква процесуална стойност, никаква съдебна стойност. Поне в един наказателен процес, при нас процес е много формален. Доказателствата, за да имат тежест, трябва да бъдат събрани от надлежен орган на властта. Ние не сме както в Щатите или както в Румъния, където голяма част от доказателствата се прилагат в съдебни процеси. И за да направим всичко възможно, да има справедливост, ако има престъпление, провинирите се да бъдат наказани, ние подадохме сигнал към надлежен орган на властта, какъвто в случая ГДБОП. Имах среща с служители на тази служба, тази структура. Казах им, че се надяваме, понеже много пъти сме подавали сигнали, че се надяваме те да валидират по свои канали информацията, с която ние разполагаме, и заявихме готовност да им предоставим вече публикувана информация, която е валидирана, да, през нашите търсачки, през наши канали. Да, т.е. преди да публикувате информацията, сте проверили, че най-малко, че такива лица и фирми съществуват. Естествено, да. Ние правим всичко възможно да докажем информацията, която публикуваме. Ако не можем да докажем, просто не публикуваме. Срещнах се с служители на тази дирекция и ги уведомих, че тече изнасяне на техника и документи от офисите на GP Group. Тук ще те прекъсна. От вторник вечерта до срещата ти получаваш информация, че от офисите на GP Group започва изнасяне на техника, да, и документи, и информираш така допълнително при тази среща служителите. Дори направих опит да валидирам това изнасяне в сряда. Да валидираш означава да го документираш. Да го документирам. Фото, видео, снимки, нещо. Снимки, видео, да, разговори с свидетели. И имам известни успехи в тази посока. Добре. На следващия ден, след срещата, получихме информация, че изнасянето на документи продължава в извънработно време. Това е четвъртък. Четвъртък. Тоест, в четвъртък ти валидираш, четвъртък, че наистина тече изнасяне на документи. Да. Отидохме, ние работим с колеги от голяма мрежа на разследващи журналист. Наш сътрудник беше успял да проследи колите, които излизат от натоварените с документи автомобили, които излизат от офисите на GP Group, които се отправиха в посока региона на Радомир. И когато те спряха на финална точка, получихме координатите, които не бяха особено точни, на мястото, където документите се складират и изгарят. Нямахме особен избор. И решихме, че трябва да действаме в ситуация на неотложност. Тъй като аз нямам кола, моята кола беше открадната преди известно време, да, и в момента е в процес на издирване. Се свързах с адвокат, който ми е близък, и го помолих да ми предостави колата си. Но тъй като с колегата бехме спили по половин бира, решихме, че няма нужда да се поставяме на допълнителен риск. Да, до суетите на практика заради някакъв глупък детайл. Адвоката ни закара до мястото, до черния път, след като в село, в района на Радомир. Оттам ни трябваха около 40 минути, за да се ориентираме по аромата на изгоряло и да стигнем до чували с нарязане на шрайдер документи. В това време от редакцията на Биво тръгна сигнал, който уведоми ГДБОП, че тече изнасяне и изгаряне на документи. Унищожаване, да. Унищожаване на документи. И се натъкнахме на полицейски патрул, който ни чакаше в засада.
ти вече разказваш за вчера вечерта. За вчера вечерта. Добре. Разпоредиха ни да легнем на земята, закопчаха ни с белезници. Ситуацията изненада много колегата от Румъния. Предполагам, че не очаквал да бъде задържан от полицията в европейска държава. Все пак... Докато разследва корупционни схеми. Толкова пъти сме разследвали трафик на оръжие, трафик на хора, трафик на наркотици. В един момент разследваме корупция и сме задържани от полицията. Да. Естествено, ние се легитимирахме с прес-карти, с лични карти. Но това не ни помогна. Прекарахме около един час закопчани с белезници. Тоест, ако правилно разбирам, това си бил класически арест, вие сте проснати на земята, да, по корем, имаме... с ръце закопчани на гърба. И... Не бяхме закопчани един за друг. А, един за друг, да, детайл. Закопчани с един чифт белезници. За да не може да избяга един. За да не можем да избягаме един от друг. Аз помолих никой да не стреля, докато си изваря документите и се легитимирах. Да. Но обясних, че ние сме подали сигнала, по който те чакат в засада. Тук искам да те попитам, понеже каза, че сте разследвали друг път трафик на оръжие, трафик на наркотици и така нататък. Какъв е твой личен опит и имаш ли такъв? Полицията в такива случаи не подаден сигнал от журналисти, поне в тези, с които ти си бил ангажиран. Не е ли така, че моята логика, елементарна гражданска логика, е, че полицията трябва да ви потърси за съдействие, а не да ви държи един час на земята вързани един за друг? Не, не, тоест... не сме държани един час на земята. Бехме държани един час вързани. Окей, да, добре. Не, позволиха ни да се не ви позволиха да се свършите работата, имам предвид. Да, нито пък ви помолиха за съдействие. Това имам предвид. Да. Случвало ли ти се друг път да работиш с полицията по сигнали? Ако подадеш сигнал за корупция на високо ниво, работата се върши според мен проформа. Много пъти сме подавали много конкретни данни, които могат да послужат за ревизия на проекти. Най-големият ни успех е уволнение на директори на дирекции, които се оказва, че са уволнени неправомерно поради некадърността на тези, които ги уволняват, впоследствие са възстановявани от съда. Ние нямаме като държава никакви успехи в борбата с корупция на високо ниво. Съответно, това показва, че данните, които ни излагаме, не се отработват по възможно най-добрия начин, че ние не сме по никакъв начин не сме... Тогава ще... Парафразирам въпроса. Факта, че полицията вместо да работи по сигнала, вие сте там на място, вие сте подали сигнала, не ви е потърсила предварително, дори ако щеш, за да ги заведете до място, да го покажете, нали, което според мен е нормалната реакция в такъв случай, тя по-скоро ви задържа, с което едновременно не си върши работата и ви пречи на вас да вършите своята работа. На мен да, това ми прилича на... Да, на мен ми прилича на чадаросване. Чадър. Поставя се чадър, докато акцията по унищожаване на документите се... В конкретния случай аз съм склонен да мисля, че това е много лоша координация, да не кажа липсваща координация между службите. Държане на тъмно на една служба от друга служба. Всъщност, да, официалната версия е, че те не са очаквали ние да се появим, а хората, които носят документите, да донесат още документи, да, да продължат да ги говорят. Да, четох на МВР становището, да. Само, че ние се легитимирахме. Изземането на телефоните, недържането ни на тъмно, беше напълно безсмислено. Липсата на координация, факта, че началника на РПУ Радомир научи от нас защо сме там, а не е получил изпреварваща информация от колегите си от ГДБОП, които знаеха защо сме там и които бяха на място, ясно показва най-малкото липсата на координация, на ефективност. Ако има чадър, той не е на ниво МВР служители. Той е на ниво политическо ръководство. Много пъти сме виждали снимки, в които Първанов, Бойко Борисов и господин Златев, който е свързан с GP Group, играят заедно баскетбол, тенис, футбол. Неформалните връзки между тях са ясни. Валентин Златев е един от най-влиятелните хора в България. Няма какво да се лъжи. Този човек може да си позволи да упражни каквото поиска влияние над когото си поиска. Ясно е, че държавата е пропита от корупция. Не мисля, че някой мисли нещо различно. И аз мога да приложа купища доказателства в тази посока. Иска ми се обаче да ограничим разговора наистина до 15 минути, защото и на теб ти е тежък ден днес. Излизаш от районното тази сутрин. Видях, докато водихме
да мине този господин шумно говорещ. Видях, докато водихме предварителен разговор, колко медиите звъняха. Аз ти благодаря, че вероятно най-много време ми отдели на мен и на нашия контракоментар. Да, с теб със сигурност и с твоите колеги от Бивол със сигурност ще продължим разговора за корупцията на най-високо ниво, high level, както ти я нарече, корупция в България, политическо ниво. Може би последният въпрос, който ми се иска да ти задам, това е, имаше ли някакъв резултат? Каза, че имало хора от ГДБОП на място, т.е. беше ли установено, по мое мнение, от службите, да... че се унищожават документи? Естествено. По мое мнение успяхме да спасим голямо количество от документите. Макар и минали да, преследа. Защото когато ГДБОП се появиха на място, те се опитаха да огледат коладата, размърдаха и тя умна отново. Освен 15-тината полицаи и служители на ГДБОП, които се мутаеха в района, дойде и пожарна. Колегата от Румъния не можеше да повярва какво се случва, но слава Богу бяха спасени голяма част от документите в пожарището. Както се успях да видя, оригинални документи с подписи, мокри печати, изцяло от европейски проекти. Считам, че тези документи свидетелстват за съпричастност към корупционни схеми. Не мога да го твърдя, тъй като нямам достъп до тях, но това може да се предположи. Не е за първи път да се унищожават документи. Спомняме си как преди няколко години бяха нарязани пред столичното следствие документи, свързани с аферата КТБ. Ако някой иска да разплете този случай, може, например, да възложи на Бойко Атанасов да го разследва, който съм уверен, че ще се свърши работата, но съм също така уверен, че никой няма да възложи на него или на друг грамотен следовател да води разследването. Ще припомня само за хората, които гледат, които не се сещат. Бойко Атанасов е този, който заговори пред Бивол за шпиц командите на главния прокурор Цацаров. Именно. И аз съм сигурен, че, и нека приключим с това нашия разговор, че такъв човек, който говори по този начин за наказателни бригади на главния прокурор, няма да разследва случай, който подсказва корупция на ниво Валентин Златев, на ниво фирми под Валентин Златев, на ниво Първанов, на ниво Бойко Борисов. Много ти благодаря за този разговор, успех и ще продължим и занапред да говорим по тази тема. Благодаря ти. И аз благодаря.